И здравейте хора! Ние ще играем Дорс 1 с най-добрия ми приятел. Нека започваме. Оставете лайк и се абонирайте за канала. Айде! Етка, Николай, етка. Оп. Хеликоптер. Сега хора, може ще да изглеждам като нов в играта, но погледнете ми рекорда. Влизал съм в The Backdoor. Не знаете какво е The Backdoor? Това е когато ти намериш начин да влезеш в другата врата. Да. И ако вземеш ключът, скелетовия ключ, ако отидеш на врата 61, отидеш зад едно шкафче, ще минеш през един лабиринт, но за да отключиш The Backdoor, ще трябва да имаш два локпика и един ключен скелет, който може да се вземе след добре, да не продължим. Като вземане на шопа, след шопа, това е след фигурата. Добре, добре, Николай, моля те! Сигурно знаете. Малко прекалим. Оп. Найде. Гориш, като си кликнал, вървиш като джудже, буквално. Знаеш какъв пък един път ми стана интересно? Какъв? Значи, когато компютърът не работеше, Мишо имаше така Roblox също. Двамата бяхме играли в нищото значи май на 12-та врата беше дошъл амбуш. Амбуш? Да, и аз го оцелях. Амбуш не е ли след фигурата? И аз го оцелях. Оцелях го Мишо. Влизах и излизах. Беше супер трудно. Я продължа. Батерия, разбира се, като имаш фенерче, няма батерия, като нямаш фенерче, има батерия. Прекрасно е. Направо прекрасната логика на Дорс. Да. Отваря тая стои. Добре. Винаги няма това, в което се нуждае. Вземи ми кръв да... Адна! Да умреш някой ден. Надявам се. Хепни го... Стига да не, вземи половината кръв. И гати педераса. Представяш там като... Представяш като... Ако още един път се появи. Чай, коя врата сме? 12-та, 13-та се я търсим. Представяш си, когато идва Сик да дойде да учите и скринч. Добре, най-тъпото. И от скута нагоре докато... Представяш си като Сик нагони да дойде фигурата, амбуш, ръж, Сик и очите да в едно. Представяш ли си? О, шницел. Аз я имам шницел. Така че имам вече 3 шницела. Лепенка! Юпи! Взех лепенка. Трябва ми още една лепенка. Аз съм взел лепенка. 14-та, 15-та, великото търсене. Има лепенка. Ако имаш лепенка, ще ми я дадеш ли? Какво? Имаш лепенка, ми я дай, моля. Но той аз съм взел лепенка. Колко погледна. Тук е пълно с пари. Направо тук. Лепенка! Браво. И си я взех. Ти сега на макс ли си? Да. Еми, аз не съм на макс. Колко ще ти става? Еми, много малко. 2 мм ми остава от кръвта, да съм на макс. Казвам, че ще ти търся лепенка, окей? Окей-доки. Звучвам в тази ска. Нека да направим преско по-добре, като дадем една лепенка. И нали хора, искам само да кажа нещо на хората. И хора, като стигнем 10 абоната, ще заснемем видеото, което ви говорим още от както снимахме Murder Mystery. Което е едно нормално лоби, което накрая става много страшно. Даже мога да снимаме с най-добрия ми приятел, ако той иска да е. Не, аз съм за всичко. Але тихо.
Тук ще ти има... Тук ще получиш една лепенка. Сигурен съм. Буквално момчето се Скъп си нуждае на от Макс! лепенка. Виждаш хиляди! Бързо! Избери първата! Не, добре, аз си бъда тук. Сега ще чия до тебе. Да, е сигурна ли? Айде. Виждам светлина. О, това беше. О, Светлина. намерих ключа, бе. Имам късмет. Добре. Аз имам запалка, бе. Много съм тъп. Не знам дали си тъп всъщност. Значи, моите свети ми намерил си. Ела, лягаме към... Празно. Значи, намерих ключът за 20 минути. Ами... Ено, тук сме. Следваш ли ме? Да, сега А така да заобиколим тия... Ето към май. Идвам 20 минути. Давай. Пак ли бе? Защо? До коя врата си? На тая. Няма да идва. Топлия път направо супер много закъснява. Той много закъсня. За работата си. Да продължим ли? Да. Ако откриете чест, Готово. Чакай ма. чакам те. Гледай ме, бе. Ето ма. Ако можех да шифтва, как ще да им бъде приятно? Да, ма як че да бъде, ако можеш да шифтваш, да бегаш. Да, бано. Колко пари имаш? Ми 185. Аз съм 235. Мамо, че ти преди толкова. Я чакай. Не, зад тебе, зад тебе, зад тебе. Очети едно. Да разковам ли? Ми не знам. Това е. Бързо врата. Къде си намери? Идам при тебе. О, чист да умра! Иска да се направя на интересен в последния момент да вляза, но не съм чист да умра. Не. Пак тъмнина. Ето. Ключ. То. Къй си? Най-накрая! Запалката ми е на 2... Запалката ми е на 2 секунди. Запалката ми е на 2 секунди. Пич, запалката ми е на 2 секунди пак направо. Аз разбирам. И аз взема една картина. Не се нуждаш от картина. Чакай ме, бе, главата ми не е нещо. Душа! Мишо дай, че иска ефтиния Battle Pass. Той деца не същи Battle Pass Алек, но почти горе. Мани. Живота не, мани. Живота не е пари. Това път се старай да не умреш от сик. Се опитам просто.
Газа не е достатъчно умен. Казът или? Да. Чакай, чакай. Да бе, чакам да аз мисля, че... Готов ли си да умрем? Дай! Палка! Ето, вземи за палката! Ма аз имам запалка за тебе. Вземи Ники. Айде. Ай, Николай. Ай, thank you. Запалката ми е на макс. Thank you, наистина. Ти оценявам. Айде. Дай да тръгваме. Затъра, Чочко! Изгледай, Ники! Концентрирай! Чочко! Концентрирай се! Защо са? Ляво, ясно де, ясно. Горе! Готово! Чочко! Успяхме! Мама, аз те следвам. Аз те следвам. Бързо! Намирай шкаф! Ето шкафове! Шкаф намери! Ето. Дай си години по-късно. Едва ли цви нещо? Да продължим ли? Айде. Айде. Да, отивам. Ще си изхъбя хуйто. Не, дай моето. Ти на колко процента? Е, това е килче. Видя ли той златното, дето е като паричка? Като банкнота. Е, това се нарича килче. Такова в Дорс Форд, дай ти ли получаваш? Пак е да тезнеш. Витамин С? Ти го Само вземи, едно? ти го вземи. Да, аз го взех вече. Дай си витамин С. Намери ли ключа? Я гълтай малко витамин С. Намери ли ключа? Хей, пи витамин С! Имаше витамин С! Лек, тихо. Защо? Ето го ключа. Мисля, че те Готово. Великото, когато... Сега търсим 46-та. Търсим 46-та. Открих Лепенка! Вече съм на макс. Намерих лепенка, вече съм на макс. Вай! Колко пари имаш? Колко пари имаш? Колко пари имаш? Чакай, аз имам 245. Кажи ми, коя врата беше? 46-та. Аз имам 685. Ми кажеш ли коя врата е сега? 46-та. Аз и при малко ти казах. Йо, благодаря ти. Изплаших се. Отворих я. Отвори ли я? Дропни него. Къде си? Запалка, да му хилнеш него. Ето ма. Айде. Дропни го твоята запалка. Бъде сега, който сега за мен, сега за мен. Да бе, аз че ти казвам тъпочай, само че го отворя. Сега ти. Спирц. Не, имам лог. Аз имам максимално, ти ги вземи. Лакпек, лака, хей, пек. Лака, пики, пики, Ага, кекс. Фигурата. Може да видя какво има, моля те, почакай. Часовник. Аз го взех. Да го взема. Дай тихо, после ти обясням. Я видя долу. Не го дропва. Айде, готов ли си? Да, тебе! Мама, сега мас. Само клякаш, кога Клякаш. Споко кликнах. Някой да вземе листа. Николай, аз не разбирам кода. Той е Чакай, разбирам. ти аз спри на мястото.
Къде се той това? Така. За сега 0 книги. Не сега. Slingshot, baby! Slingshot, бе. Намерих и аз. Няма как Има да няма. много различен мувмент. Добре, Никола намери една книга. Нещо ме е страх. Много странно, аз не съм намерил една. А иначе аз много бързо намирам книгите. Търся. Не намирам. Сега при ме тебе. да. Часовник! Браво. Добре ли си жив? Да бе. Но ще не мога да намеря книга, пич. Това е нормално за мен. Горе има. Книга. Най-силна книга. Айде, почва да бегам. Най-силна книга. Нели, Ники? Нели? Тата пак няма гориво. И сега ми стига, че май ми потъна колата ми. Аз се качвам горе. Вярно. Обърна ли се го? Не знам как. О, още една книга. Добре. Мати. Мале, бях на ръба да умра. Добре, ще не намирам книги. Само 2 съм намерил. Ето е много да разнеш. Най-накрая. Книга. Бързо ни. Още една книга. Още една книга. Тук ще се 6. скрия. И ще мисля и ще мисля кода, я да не помня. Още 2. Дай ме 8, 2. Имаме триъгълник, но нямаме. Откри книгата, ние ще направим кода. Още 2 ни остава. Още 2 книги ми трябва. Ама, пиши кода, гад съм до тебе. Слизам. Сега тук ще запомня. Достигни ги. Търся. Убима. Аз в момента пиша. Кога ни дали отива горе? Аз умрях. Открих книга. Някъде. Умряла? Да. Даже не знам как ме видя. Не съм станал. Еми... 3. Триъгълник е 7. Аз да спектейтвам. Дай. Не, нуждая се от тъпия триъгълник.
дойде. Да се качва апаратура. Бати просто е. Що не мърдаш? Ай, продължи, аз съм умрял. Не разбрали? Как да си тръгне? Че както се страхуваш, нищо няма да направиш. Бате, той само идва горе! Той преди се страхуваш. Добре, тръгвай от... Слизай долу. То пак ще скачи. Оф, че никога няма да го направиш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ох, трупа ми. Даже не съм станал, аз просто не съм ставал. И пак му намери, и пак му уби. Намери ли я? Не знам къде. Той сега се качва. Ще победя. Тихо, Алек. Тук ще гледам. Тук ще гледам, когато съм мак. Аз съм я намерил книгата. Трябва една последна да намериш. Да, съм я намерил. Тя блести. Намери ли? Ами ай си зай долу, да я взимаш. Той тук ли? Да, и аз я намерих, и аз я намерих. Тя е долу. Сега се издаде. Не влез! Аз ще казвам къде е. Аз пак виждам къде се скрил. С този страх нищо няма да постигнеш. Бате, то съм... Ай, продължай, не, какво се страхуваш? Около тебе! Аз ти кажа къде да излезеш. Лети, тръгвай! Сега! Вече много надалеч. Ай, продължай! Дай, тръгвай! Стига, бе! Стига ти! Аз казвам стига ти на тебе този път. Внимай! Аз ти кажа когато отиди мега надалеч. Давай! Много е надалеч. Тръгвай! Айде де! Ко се криеш там пак? Най-син да седиш долу. Спирай тука. Ника няма да има. Да, седа дявол. Продължай! А той за какво е часовника? Да го разсейваш, да го хвърляш на някъде по-надалече и после... Не, че не можеш да го хвърляш, си го сега ще трябва да бягаш. Давай! Не служава. Мръсна газ! Хайде де, мръсна газ! Бързо мога да заобиколиш. Дай така да го заобиколиш. Дай! Вземи. Дописам ли? Дай! Еми хапчетата! Давай! Там е! Бързо! Хапчетата! Не, взимай хапчетата! Бързо игнови книгата! Добре, защо му... Никой продължи! Добри ли са заявката за връщане на рампа? Юпи! Не си ще изпращане. Те са малко Лия, Там е! ще се скрия. Ще се скрия. сега не свърши Фортнайта. Ще се скрия тук, ще почакам на знак да заблести. Таци, да ме гледаш! Айде да беше минал вече 50-та врата. Не го държи гадно, защото никога не страхлив, но ако си страхлив, може пак да победиш.
Няма смисъл да влизаш в шкафа. 19 човека. Дай вече му да отидеш там, бе, няма никой там. Мале, с този страх нищо. Горе, може вече да вземаш книгата. Той е горе! Стига да е Николао, че ти да вземеш. Той къде е? Тя къде? Е тука, нали беше видял? Ето, най-седне. Колко време. Сега докато отидеш и горе, направо се самоубия. И той Не идва, бе. Но сега идва, защото се издаде от скафа. Добре, той е пред тебе. Наблюдавата. Тръгва си, давай. Надалече е. горе ли? Не, долу е. Той може да се качиш горе. Оф, Николай. Чуй ме, бе. Сега си слабака убих. Не може на тука. Можеш, давай. Не можеш. Можеш. Давай. Давай. Далече е. Значи сега тук по средата. Не там. Не пада се навлиш тук като мишка. Той е горе. Той е горе. Кликни! Забравя да кликнеш. Ай, сега те наблюдава. Нахнай, аз ти кажа кога. Дай! Мръсна газ. Мръсна газ? Е, сега тук да чакай. Не влизай в гардероба, няма да дойде тук. Ама ти реши да направиш точно това. Ай, вече може да качиш горе. Кликни. Мръсна газ. Най-седне. Почваш ли кода? Почвай кода. Мръсна газ. Става. Последното. Не, вече Я ми имаме покажи. 8 книги са. Милион видео. 8 книги са. Звезда. Да, аз го написах. Така си моля те, Ела, много е важно да ме гледаш. 8. Значи 8. 2. 8, 2. 0. 8, 2. 0. Аз да правя внимателно, защото... Той се опита да ми кара колата и гаси не го хватя. Ето капачката. Тук ли е? Почваш ли кода? Ама лепото да се направиш не ти е важно, нали? И сега. Браво, много слабо. Когато този се лезе долу, Давай. чакай, той ще се чака да се чака да се... Не, той никога няма да слезе. А той е долу вече. Но сега се Не е качи, долу. качи горе. Еми при малко беше долу, но сега е горе. Не ще взема. Ако право да не долу. Давай. Бързо се намале, това е защо бия. Да, 8, 2, Няма да. 0, Отсрещай. 10, 8. Не знам, не видял. Някакъв прост банан. Но слаби оръжие имаше. Давай, браво! А, така. Това съм и двете неща съм Правиш джек. искаш. Нямам. Глата. Айде. Някой друг Чакай, изгледа. купи нещо. Ще намеря едно. Чакай първо да го блъсна. И сега е време. О, навсякъде има снег. Презареди се, защото другия път пак ще... Ей, така. Нещо да се презареди.
Дмитрий, отиди и купи Стегни нещо. малко да се избият. Стегни, где са навъра между шамара? Горе и там. Ние ще избягам по-скоро. Искам да му направя рекорда. Няма да има някъде да си пием това. Но няма. Сега Значи, на малко от тия колата ще Не ми цъфнат, хапчета. ще вземе колата, ще вземат кръв, не мога да се хилиш после. Вземи кръст! Вземи кръст! А не може! Виж, Да, бързо ще цъфнат. да спокойно. Това ще вземе запалка. Няма мисля. Я чакай. Имам един план. О, доста получихме. Това Може не да е вземем колата. запалка. Да, мисля, че може да вземем запалка. Май, Защото да стигаме на края. Къде да не, свърши не. това да Не, нищо. Не, виж, там има гориво. Да отида ли там? Не, карай. Ане, кой продължавай? Аз стигам там. Набързичко да си видим това. Да си я реперна. Не трябваше да. Има друга кола, не. Зоната. Тук е реперването. Ма, то зоната. Може да си Аре, купиш да още ти едно се хапче. Айде, Купи перва, си айде. още едно хапче. Перва, айде. Не искам. Те Защо? постави Може да се отърна. Айде, перва, айде, перва. Сега ще За се свърши. втория ли? Ленка Твоята усмуста. кола е на малко и сега ще взедат, после Ей, лесно се Христос. обия, как нямаш кръв. Трябваше да репернеш. Ето друга кола. Така няма. Дано. Така. Дано. Май с няма да може Ма тя да е на малко помогне. гориво, бе. Нищо. Гаре. Да сега къде не може да тръгне. Виждаме пак. Ти поне хилва ли малко? Гориво. Вземи си друга, трябваше да има как. Да, с кактуси. Но трябваше да искала да отидеш до там, защото и сега ще убият. Никой открих е много голямо шкафче. Стати сега. Пист! И чакай ги, те пак ще се зададат. Тук не мога да се репера. Някой да пердаш. Все пак нямам гориво. Тук няма Ама ти. корона. Але. То не е важно. Пист! Като искаш, вземи ако. Ние сме 61-а. Пист! Не. Как това е срам да мъци? Няма го. Сега ще убият отдалеч. Трябва ли да отидеш при тях или нещо да решиш да направиш? Не знам. Тук няма репер. Добре, аз на хил. Бързо зоната. Бях в зоната и не Сега ще си виждах. гръмна от колата да знаеш там. Долу не можеш да я репернеш, долу май се реперва. Долу на това. Бягай. Кола! Отгоре те стрелят. Дано! Айде! Запалката ми. Ма те пак ме чупят. Но той има трима човека. Трябва да ги убиваш вече. Не, аз Мога да не. Искаш да играм на друга игра? Не, дай да пръд, Давай. като и ти умреш. Те ръкавици взимат. Ма хилни са както си ма там. Колата е хилни малко. Хубаво, че съм аз да ти кажа какво да правиш. Айде, Успях ли сега да се избият двамата? дръпна ли дръжката? Ще убиш после последния Не, си път. труся. Тук, кактус. Само се На зоната прилича. ли? Мислиш ли? Да, най-наобратно. Ето, имах шахта. Виж, там имах шахта. Още една шахта имаш там. Не. Обърни се. Имаш шахта по-натам, не натам. Кръвта ти падна малко. Не натам, обърни се. Нали Да. с- Напред.
Не натам, не натам, на другата страна. Дай сме на оръжие. Заведи си оръжието. Не натам, назад. Тука. Изчакай ги, те са Да, ще сборят. не натам. Два, Да, един напред. срещу един. Не натам. И може още напред. 1v1. Продължи напред. Браво. Дай, И убивай. ето и шахтата. Значка. Корона. Корона имаш там. Е там бе! Шахтата е там! Браво за Малко мамо си кръв! Браво! И той отиде в зоната. Сега го довърши го. Виктор, който е роял! Виктор! Ай бе, децаречка! Браво на Виктор! Съм управлявал, стане ми скучно. Стане ми скучно. Ще стане ми скучно. Еми добре, да играем нещо друго. Аз сега можа да избера. Да, ама аз ще отивам да ям цар